Искам да разкажа първо къде се намирам и защо съм тук. Имам една много интересна лична история. Ето, чуват хората. Лична история, която е свързана с дейността на доктор Тошков, с детокс център. Много е интересно, много е искрено. В един период от живота си, по незнайни причини, ми се отключи много сериозно акне. Но просто сега искам да видите, че нямам акне, кожата ми няма филтър, нямам белези, нямам нищо и искам да ви разкажа всъщност как се справих с това акне. Когато беше най-сериозно, обходих абсолютно всички дерматолози, те ми предписваха най-различни антибиотични терапии, които траеха месеци наред. Последния път пих антибиотици 6 месеца и след като приключих антибиотичния курс, положението стана много по-сериозно. И искам да ви разкажа наистина много интересна история. Моя съученичка беше също с тежко акне и веднъж я срещам и гледам, няма и помен от акнето и я питам: абе ти какво прави бе? Как така, нали? А точно в този момент аз бях най-зле и колкото повече се гледах в огледалото, колкото повече се стресирах, толкова повече пъпки ми излизаха и наистина беше, то е свързано в крайна сметка. И най-интересното, че когато ходех на лекари, никой не ме попита дали как се чувствам, добре ли съм, стресиран, спя ли добре. Тоест абсолютно никой не се вълнуваше от моето емоционално състояние, а пък аз вярвам, че и това има значение. Моята приятелка, която тотално беше излекувала акнето си, ми сподели, че е била тука при доктор Тошков, направила си специални изследвания, за които ще ви разкажем и за които аз много пъти съм ви говорила и вие ме питате. Сега съм на точното място да разкажем за тези изследвания. И какво се случи? Аз дойдох тук, направих си изследвания, които са свързани с чувствителност на моя организъм към определени храни. Искам най-обикновено да ви го обясня, за да разберете за какъв феномен става дума, и аз започнах да се храня по специфичен режим, който ми беше направен тук в детокс център, при което резултата беше уникален. Абсолютно изчезна, без да преувеличавам, след дори веднага започнах да чувствам облегчение. От този момент до сега аз следвам тези препоръки, които са свързани с изследването, което си направих, но аз го и правих още веднъж. То трябва да се прави, нали, трябва да се прави на определено време, т.е. не може да направиш веднъж и нали, край. Добре, аз ще вметна в тази история за малко повече яснота, защото тези от зрителите в случай и слушатели, ако има само на микрофон, които не са запознати, става дума за това е изследване, което е доста популярно вече в България, за хранителна интолерантност. Имопро е всъщност компанията, която го извършва. Има много тестове за хранителна непоносимост в всяка вид лаборатории. Това, което аз съм забелязал и харесвам в Имопро, че практически те имат изключително професионална система за мониторинг на реакциите. Много е важно, когато стане обследването на имунната система, как реагира към конкретни храни, това да бъде наистина резултат, който е утвърден, т.е. той при всички случаи минава през един двоен мониторинг. Не се разчита просто на окото на лаборанта или неговия опит. И това са ELISA методите. Също така от голямо значение е с какъв ресурс от антигени разполага лабораторията, защото ако тези антигени са направени просто с икономична цел от Китай, както знаем всичко в момента идва оттам, това са антигени от храни, които практически ние в нашият регион тук нямаме. Затова общо взето трябва да се застане зад европейския стандарт. Защото наистина
прилагат се всякакъв вид консерванти и всякакви вид химически съединения, но реално чистият субстрат, от който се прави всеки един антиген, е абсолютно в този стандарт, за който коментираме в момента. И в крайна сметка, твоята имунна система ще се срещне именно с тези антигени. И затова много пъти пациентите са афектирани, защото правят си, да речем, на едно място теста и виждат едни резултати, след което, както знаем, българин е тома неверни, той отива на друго място, там са му различни, от това нещо той губи доверие и започва една такава въртележка. Точно така, да. Аз може ли да те помоля, понеже много от моите приятели в Инстаграм ме помолиха да обясним малко по-обикновенно и така на човешки език на какво се базира всъщност това изследване, всъщност какви са тези антитела, какви са тези антигени, т.е. ние храниме се и в нашата имунна система се образуват антитела срещу чужди, нали така? Да, тоест, така. Ако искаш ти малко по-простичко. Аз се засмях, защото ако преди 2 години си задавахме този въпрос, щеше наистина да отнеме много повече време да си обясним какво значат антитела, антигени, тестове и така нататък. Да. В днешно време вече децата, бабите на по 100 години, тези, които имат, те знаят какво значат тестове, знаят какво значат антигени, знаят какво значат антитела. Точно така. Някои от тях си направили по 60 плюс теста, нали, други са си направили всяка сутрин и така. Нали. Тоест, имунните реакции, които се оценяват на базата на това, което нашето тяло произвежда, се казва антитела. Да. А всъщност антиген е чуждият белтък, така да го наречем, т.е. това, което реално ще агресира имунната система. Това е много просто. И за още по-голяма простота, ние разделяме реакциите на тялото на няколко типа, а тези, които са бърза реакция, се казват алергии тип 1 и те се отключват в рамките на минути до часове и там реакцията е много проследима, за съжаление много пъти тя е тежка и вниманието върху нея е с различно око. Тези, които са бавен тип или влизат под чертата на непоносимости, те са с отделяне на друг тип антитела, те се казват ИГГ антитела. Когато кажем обаче непоносимости, някакси това се слага в групата на подценените реакции на тялото. Нещо си не понасяш, нали? Всъщност, нали, самата дума го омаловажава, така като го чуеш, нали? Така звучи. Умалително. Точно така. Да. Аз съм съгласна с теб и аз пак за моето акне, тъй като акнето е възпалителен процес. Именно. Тоест, ако не обръщаме внимание на тези процеси, за които каза доктор Тошков, в тялото ни се генерира едно възпаление. Права ли съм? И всъщност това възпаление може, при мен е отключило акне, при някой друг може да отключи друго заболяване. Така че правилното разбиране на тази борба на антигени с антитела е много важна. Именно, да, и в още малко детайл, ако трябва да влезнем за повече яснота. Тези съединения, биохимични съединения, които се образуват, те практически, както ти се изрази, те са възпалителни маркери. Те могат да бъдат толкова близки по структура и да имитират реално инсулиновата структура. Тоест това свързване на тези елементи с инсулиновите рецептори може да доведе до най-популярния в днешно време проблем – инсулинова резистентност. Точно така. А пък двете заедно става една много неприятна комбинация. Аз четох наскоро и съм последовател на един много известен доктор, американец Джейсън Фънк, който е лекар с 3 специалности плюс онкология. Той смята, че възпалението плюс инсулиновата резистентност е основната причина за туморните заболявания. Така че тези две важни характеристики, както на възпалението и на инсулиновата резистентност, водят до болест. Затова съвсем простичко да довърша с моята история за акнето, тъй като много се вълнуват моите последователи от акне и аз и като човек, който се занимава и с козметика, вие знаете колко обичам това и професионалният ми път е свързан с козметиката. Искам да ви кажа, че аз нямам и следа от акнето, което имах. Наистина беше много тежко
И съм изключително щастлива, че открих този метод и аз съм тук, защото аз вярвам в това нещо. Ако дойде при мен пациент и много често имам такива последователи, които ми пишат, аз не бих могла по никакъв начин да препоръчам какъвто и да е продукт за намазване, бил той антибиотичен, бил той кортикостероиден крем, без да посъветвам човека да си направи това изследване, защото аз съм минала по този път. Именно. Аз държа да бъда много коректен с хората, които застават пред мен и логично тези, които в момента ни гледат. И понякога изниква въпроса, защото нагласата на пациента, когато дойде, да види реално решаване на казуса с едно изследване за хранителна непоносимост. Той идва с нагласата да реши много проблеми. Да. И затова, визирайки в момента акнето, трябва да сме наясно, че фундамента на един такъв проблем може да се корени наистина в хранителните реакции, установени по този начин, може да се корени обаче и дори в хистаминова интолерантност, която практически е много асоциативна и с хормонални дисбаланси. Но реално в тестовете за хранителна непоносимост не се засяга хистаминовата интолерантност. Тук има човек от екипа ни, който има личен пример с неговата съпруга, която беше с такива проблеми и смятам, че всъщност запознахме се с статуса. Не мога да кажа решихме, защото понякога това е периода, в който пациентът е много стриктен, знае какво трябва да прави го, тялото му придобива един толеранс и започва да се успокоява, прибират се реакциите, ръце, всичко се успокоява, т.е. кожата започва вече да функционира като един нормално съществуващ орган. Това обаче в някакъв аспект също може да се провокира от допълнителни фактори, които отново да напомнят за проблема. Нали? Да. Сега, и тук се връщаме на казуса. Колко често трябва да се прави това? Нали? Колко често трябва да се прави това? Аз ще избягам от комерциалният елемент, защото никога не заставам за това, което протоколите на лабораториите предлагат и казват едва ли не, правете го на всяка година. За мен тялото има имунна памет. И ако тази имунна памет ние я следиме, запознати сме с нашата картина, това не значи, че ние трябва наистина на всеки 6 месеца или на година да отделяме финансов ресурс, който е много чувствителен в момента за хората и да трябва да се прави непрекъснато такъв апдейт. Може да се прави на 2 години, може да се направи на 3 години. На една година, да. Както аз правя за себе си. Човек просто да знае все пак как му се държи тялото. Нали. Тук излиза обаче момента, ако ние практически сме засегнали само хранителната непоносимост, но не сме заздравили черевната мукоза, откъдето реално ще проникнат тези хранителни антигени. Тоест, вие да се ожените за този тест, нали? Ако не правите нищо класическо и регенериращо черевната лигавица, нали, проблема просто остава решен до някъде. И затова двете неща трябва да върват паралелно. Укрепване, здраве на черевната лигавица и в тази връзка вече това саниране, което правиме с храните. Аз искам, ние с тебе си говорихме преди няколко дни, искам да те попитам, първо, понеже темата ни е детокса, какво представлява за тебе детокс и ако случайно човек не може да си позволи да си направи такъв тест, можем ли да дадем на нашите приятели някакви опорни точки, от които да започнат това свое ново начало, да го наречем, това свое преобразяване и път към детокса? Ние разглеждаме в нашата практика детокса по коренно различен начин. Първо, оценката на това какъв тип детоксикация имаш нужда и трябва да направиш, от тук тръгват нещата. Защото общо прието е да се детоксикираш. Хората го разбират по различен начин. Някои го правят с гладуване, други го правят с
плодова диета, трети го правят с житен режим, четвърти го правят с фастинг, нали, някакъв в известно време. И с това, аз не казвам не правя достатъчно. Със сигурност, дори ето толкова да правиш по-добре, отколкото да се пуснеш по течението и нищо да не се свърши с тялото ти. Но професионалното разглеждане на детоксикацията е ключово важно. Изхождаме първо от това какви нужди има пациента. Ако се върнем на твоят случай, ти дойде при мене с казуса кожа, аз ще допълня обаче, защото ти явно не си спомниш, но ти беше и с известна, ще се изразя така, подутост на тялото. Тоест, ти практически имаш някакви килограми, билото във вода или в абсолютно. Задържане, което защото така, аз си спомням много добре, дори твои близки, които идваха и ми казаха, искам да направим това, което направи Алена, защото тя направо се е събрала. И това е между другото нещо, което пациентите много пъти го виждат първи като реакция. Нали? Как изведнъж тялото им се събира, нали? Защото те с възпалителният процес трябва да се знае, че се съдържа винаги вода в междуклетъчните пространства. Тоест, когато започнеш да детоксикираш, ти изхвърляш наред с възпалителните субстракти или токсини, може да ги наречем разговорно, ти изхвърляш и много вода. Така. И връщайки се на това, какви всъщност нужди има пациента, за да направим детоксикацията много по-персонализирана. Ако процесът е кожа, ако процесът е проблем с памет, ако е умора, ако е тежест на краката, ако е разбираш ли, някакъв системен проблем, ние започваме с анализ на факторите, които могат да тежат на тялото. Това могат да бъдат токсини от микроорганизми, това могат да бъдат токсини от средата, в която живееме, това може да бъде електромагнитен стрес, който провокира тялото и то не може да се възстановява. Това могат да бъдат субстанции, които най-малко сме предполагали и в крайна сметка от тук тръгват процесите на детоксикация. Затова анализа е ключово важно нещо. Анализа на храната, за което коментираме в момента, е елементарният момент. Това може да, и аз ще дам, разбира се, моите препоръки за това, но той може да бъде един елемент от целия пъзел. Но по различен начин се прочиства тялото от алуминий, от живак, от никел, от стронци. В днешно време хората започнаха да се презапасяват с уран, с йод. С йод. Не се презапасявайте с уран, с йод се презапасявайте. Грешка на езика. Така, тоест, зависимост от елемента, който искаме да изчистиме. Знаеш в какъв статус ни е в момента храната и в крайна сметка това, което ние приемаме с храната, трябва да се чисти. И оттам тръгват нещата за детоксикация. При всички случаи обаче, само ще довърша, за да мога да приключа този въпрос. Има практически важни процеси на детоксикация. Ние не трябва да ги прескачаме. И разбира се, този, който е естествената елиминация, е номер едно. Тоест няма детоксикация, която да не започва от регулиране на хранителният режим. И какво означава, защото на мен ми е много интересно, аз още един път ще спомена доктор Джейсън Фън, който е първата му специалност е ендокринология, втората онкология. Той смята, че фастинга е много важен. Ти какво смяташ за включването на фастинга в процеса на детоксикация? Супер. Гладуването, нали, за да не използваме английски думи, само фастинг. Сега в момента е популярно така наречен intermittent fasting, нали, който е условно около 16, някои го увеличават дори до 18 часа, нали, т.е. да се позволи на тялото да се регенерира. Ти вярваш ли в това нещо? Абсолютно вярвам. Аз лично се опитвам да правя около 16 часа, нали, т.е. да пропускам закуската. За мен закуската е това, което мога да си позволя. Но тук трябва да се... Извинявай, пропускаш ли я? Не разбрах, защото ми е много важно. Пропускаш я. Пропускаме, да. И аз я пропускам. Браво! Отличници! Отличници. Добре,
как е предразположен човек. Има хора, за които вечерята, вероятно ние сме такива, е някакъв социален момент. Нали? Те казват, ама на мен това ми е много важно, аз вечер да си вечерям със семейството, да мога да разпусна. Други казват, на мен ми е важно всъщност да си закусвам. Нали? Така че тази адаптация не е задължително да бъде по нашия план, нали? Който ние в момента препоръчваме. Тоест може да се пропусне вечерята, дори в много случаи това е още по-добре за съня, нали? Защото разтовариш ли вечер тялото, ако ти всъщност не вечеряш, ти имаш много повече време от обяда до следващото време на хранене, което е закуската, с което подготвяш тялото за един пълноценен сън. А кога тялото се детоксикира най-много? Нощно време. Вечер. Точно така. Така че от тук пък се завъртаме на това. Може да изтеглиме вечерята примерно към 7 часа. Примерно, разбира се. Примерно, при всички случаи, ако дадем на тялото едни 4-5 часа преди да си легнем, той е много по-леко, много по-пълноценен съня. Много по-важно е всъщност дори, ако не може да се изтегли вечерята, тя да се улекоти, за да може хората общо взето да имат време да разтоварят стомаха. Тук пък има значение какво е pH-то на стомаха. Ако pH-то е алкално, с възрастта, за съжаление, променяме pH-то си, то става алкално, или пък има така доста популяризация в момента да се алкализираме и хората го правят, според мен, погрешно, като пият непрекъснато алкална вода, това не е окей, защото стомаха работи при pH 1-2. И аз съм съгласна, аз съм много съгласна с тебе. А как всъщност да ги полезно да се алкализират хората? Тоест, какво препоръчваш ти? Хората, за да се алкализират, пият сутрин вода с лимон. Ти какво смяташ за това? Това е добре, няма никакъв спор. Въпросът е това нещо да се направи минимум час и половина преди хранене. Тоест да не се прибързва с храната след това. Дори ако пиете алкална вода, нали, много хора вече са си закупили професионални машини, да не ги споменаваме в ефир в момента. Те са най-различни. Така че реално алкалните апарати аз в никакъв случай не ги подценявам. Пиеме такава вода, но се опитваме това нещо да го правим между храненията, за да има достатъчно време след това стомаха да върне pH баланса си. Реално ние още с дъвченето започваме да подготвяме стомаха, че всъщност ще има храна, нали? И това съответно започва да отделя солна киселина. Тоест ние реално трябва да работим с висока киселинност. Няма ли висока киселинност? Има гниене. Има ли гниене? Има токсичност. Така че практически детоксикацията вече се е съсипала от този момент. Аз за това, когато коментирам с пациенти режим на детоксикация, за мен човек трябва да има ежедневен режим на детоксикация. Не можем да стоим да чакаме постите 2 пъти годишно, тогава да отидем да запалим пълна свещичка и да кажем, че сме праведни, нали, в този... А може ли да кажеш, защото на тях им е много интересно, няколко правила, ако случайно човек не може да си направи тези тестове, които вярвам, че са бъдещето на медицината, бъдещето на автоимунните заболявания, бъдещето на онкологичните заболявания, но ако случайно някой не си направи такъв тест, какво да изключи от хранителни... Има и няколко въпроса. Как се пива, когато приемаме хормон на гладно? Ще ви отговорим на въпросите, може и в друг разговор, защото видях, че има много въпроси, но сега има... аз съм подготвила въпроси, които вече сте ми задали и затова бързам да ги задам на доктор Тошков. Какви са нещата, които трябва да се изключат? Месо, мляко, какво? Краве мляко, какви са? Основното правило, ако правиме концентриран детокс, т.е. казваме, ние трябва в момента да се подготвим за един 10-15 дневен детокс, примерно. Аз междуто припомням, че съм пускал такива програми, имам няколко видеа за 10 за 15 дневен детокс, които съм коментирал конкретно и храните, които трябва да се изключат. Тези от вас, които искат, могат просто да ги открият в YouTube и да ги изгледат, но в частност на този разговор има възпалителни храни, които са точно ясно детерминирани. Това са млечните храни. Това е нещо, което може да отворим много сериозна тема за млечните. Захарта, разбира се, глутена в този контекст.
Месото при всички случаи му трябва много повече време за да се обработи, но и когато правиме такава усилена детоксикация, аз лично съветвам да се изключи. Не говорим въобще за субпродукти като колбаси, кайма и така нататък, защото там вече е ясно, нали? Ясно. Комерциалната индустрия е свършила каквото можа. Да. Така че тези прости неща, ако изключите, нали, това е вече старта на една добра детоксикация. Алкохол не е. А вино? Защото ти казваш алкохол, виното също е алкохол, нали така? Зависи къде го гледа, нали? В Франция или в България? В България, да. Франция са на първо място по чернодробни заболявания, само да кажа, защото аз понеже съм франкофон и познавам техния стил на живот. Въобще ли и вино? Абсолютно. В смисъл, сега, нали говорим за този, който е концентриран и този, който аз направих хикс дена. Така че в това време, колкото по-разтоварено е тялото, по-добре. Колкото по-добър сън има, перфектно. Няма ли сън, задължително помощ на съня. Задължително. Иначе няма да се случи никакъв дълбок тъканен детокс, ако практически не се... Това много се радвам, че го каза. Съня не се стимулира тялото да спи. Циркадният ритъм, ако той е нарушен, ако пациента реши да си прави просто детокс, обаче той ври и кипи по цял ден. Да. Знаеме в какво време се намираме, бизнесите как ни притискат и така, нали? И в този план ти решаваш да детоксикираш, гладуваш и така. Затова съм казал, че добрата детоксикация не се прави, когато ти се опитваш да съвместиш няколко неща. Бизнес, семейни задължения и детоксикация. Трудно се случва. Нали? Трябва да си страшно перде, за да можеш да изключиш дразнителите, ароматите и така. И затова моят съвет е трябва да се ограничи стреса, доколкото е възможно. Трябва да се стимулира съня и той да бъде пълноценен още от 10-10.30 в този период. Да. Ако си ляга човек в 1-2, защото има да работи или пък е решил, че ще си гледа филм, че си мисли, че да детоксикира, практически тялото влиза в процеса на асимилиране, процеса на стимулиране на чернодробната функция. Тя е закономерна от 1 до 3 часа. Преди това започва жлъчката. Това е нормален биологичен часовник според източната медицина. Където и да отидете, дали ще се преместите в Япония, тялото ще се нагласи след като мине джетлега и започва да си работи именно в този правилен биологичен часовник. Ако пациентът е променил начина си на живот и той примерно всеки да работи до 2-3 часа, това е изключително ощетяване и той рано или късно ги плаща тия сметки. Да. Така че ако черният дроб е стресиран, не се отпуска, не може да потъне в пълноценния сън, защото за това го подготвя мелатонина. Да. Нали, това, което мен ми стана много интересно преди време, аз знаех, че мелатонина винаги съм знал, че е уникален хормон със страшни качества, но някакси хората го вкарват единствено в черта хормон на съня, което е супер неправилно. Това е най-мощният хормон. Той вече е класиран като по-силен антиоксидант от глутатиона, което беше за мен изненадващо. Има два различни вида мелатонин, такъв, който е интрацелуларен и екстрацелуларен, той, който от хипофизата се образува. И това му качество го прави такъв разпоредител в цялото ни тяло. Тоест той ще даде старт на цялата детоксикация. Не случайно в клиниката разбира се, това в онкологиите не се прави, защото знаем как се лекуват там пациентите, но ако някой имал сблъсък с чужда медицина, имам предвид в такъв център, специализиран център, задължително мелатонин. Ама спиш, не спиш, ти трябва да пиеш мелатонин. Да. Нали? Тоест това е много важно. Превенция. Да, превенция. Суплингвален, такъв, който да се разтвори хубаво под езика, нали, течен. Той в аптеките има такъв сега. Биоидентичен. Нали? Тоест има хубави мелатонин, които са много силни и които идете да те вкарат дълбочина. Оттам ще се задейства Аз мисля, че глутатиона. 10 мг е максимума, което може човек тук да кажем на хората да не прекаляват повече, нали? 10 мг... Много зависи. Примерно с така близки пациенти сме опитвали този, който е популярен, нали, на
на пазара може да се открие такъв течен мелатонин. Да. Той да речем може да не действа дори при 5, 6, 7, докато примерно биоидентичния, който е под формата на таблетка и се смуче, но той е абсолютно идентичен с човешкия. Там дори слизаме на 1,5, представяш ли си? Тоест, толкова добре работи и много по-пълноценно се чувства човек. Т.е. няма го това леко дизи, което обикновено се събужда сутрин, нали? Не си го метаболизирал добре. Така че ние не се отделяме от темата за детоксикация. Смятам, че това, което говорим в момента е изключително важно. Да се вкара тялото в най-силният му момент да детоксикира, а именно през нощта. То дори проблемите с моето акне бяха свързани с емоционален проблем и именно тогава безсънието, тогава работех страшно много, точно това и кортизола, който постоянно ми беше висок, най-вероятно вечерно време също кортизола ми е бил много висок, трудно заспивах. Това също са причини аз да имах акне, например. Разсъждаваме на този проблем. Да, защото тялото ти не може да метаболизира както, разбира се, субпродукти в детоксикацията, включително тези възпалителни молекули, които реално се произвеждат при контакта с храната, но така също и хормоните. Ние за хормоните колко сме говорили, ще има и да говорим много, разбира се, но детоксикацията на хормоните е глобален казус. Да. И много ме яд, че в нашата медицина толкова е скучно, че направо човек може да му се приспинали. Пациентът отива при ендокринолога, той му преглежда ТСХ, Т3, Т4 и му пише последващата корекция на хормоните, без въобще да засегне това как му работи черния дроб, нали, как работят червата, как спи, какво еде и така нататък. И това е направо уморително за тия хора. Ти знаеш ли, че когато бях на курс в ендокринологията, имаше хора, които аз, понеже се вълнувам от хранене, те бяха много дебели, с инсулинова резистентност и просто самите лекари не им препоръчваха промяна в хранителния режим. Аз това не го разбирам. И питам жената, която лежи и която виждам, че си пие метформина и не само. И аз се питам, какво ядете? И тя, аз викам, колко хляб ядете на ден? Тя вика, по едно хлябче си хапвам. И аз, как така? Вие не спазвате ли някаква... Просто наистина не мога да повярвам, че съвременната медицина не обръща внимание на храната. Храната е лекарство. Много е жалко, наистина. Храната е лекарство и храната е отрова също, така, когато се приема в такива дози, в каквито я поемат често хората. Много важен въпрос имам да те питам, тъй като много и различни диетолози препоръчват детокс с плодове. Какво смяташ ти за това, тъй като плодовете са много голям източник на захари и аз лично, все пак както като фармацевт, който се вълнува и от молекулките, и от биохимията, и като лекар вече, се вълнувам от това какво смяташ ти за детоксикация с плодове, които са, например, супер сладки. Хората винаги, като си правят детокс, дори си избират най-сладките плодове. Не го правят както трябва. Аз съм окей с доктор Емилова се познаваме и партнираме и харесвам нейната практика. Харесвам това, че тя е направила такива места, в които човек може да отиде и да разтоварва изцяло, нали? Но ако всъщност някой прогледне зад това, ще види, че всъщност това не е просто ядене на плодове на корем, нали? Има уразмеряване, знае се в какви часови времена, знае се какъв тип плодове. Не трябва да се бъркат плодовете с плодовите сокове, защото плода знаеме, че съдържа фруктоза, но фруктозата, когато е свързана с целулозна структура, е различен тип метаболизиране. Така също комбинацията от плодове, чая, който обикновено следва на всеки 2 часа. Да. Това е добър детокс, но виж, дори... Зависи от плодовете. Например, детокс с боровинки, които не са много сладък плод, аз ще го приема. Но детокс с череши, аз лично не искам да влизам с никой в конфронтация, нали, бил той лекар или... Но смятам, че черешите са изключително сладки и не са подходящи за хора, които искат да си правят детокс. Освен ако не искат да подоят добре червата, да имитират бременност и така с извинение.
Как преминава един твой ден, защото мен ми е интересно ти какво ядеш, как се храниш ти, какво, не говоря когато правиш детокс, а как се развива деня на доктор Тошков, с какво се храни той? Той се храни не с това, което му готви жена му, защото жената на доктор Тошков също работи наравно с него доста ангажирано. И затова ние партнираме в това първо да не си създаваме стрес в кухнята. Супер! Казвам ние, защото имаме идентичен тип храна. Тя е между другото много по-корава от мене. И примерно, ако аз в моментите, в които съм превъртял леко оборотите, посягам към някое бомбонче. Човек, така е. Да, направо не мога да повярвам. Добре. Аз няма да си изкривявам душата и няма много да благодаря, супер си. Наистина е така, аз това го описвам като мозъчния глад. Да. Тоест, когато не си гладен, защото просто стомахът ти е празен, защото просто мозъкът ти търси бърза енергия. Тази бърза енергия той получава от захар. Не казвам, че е правилно, но също така ще кажа за тези, които са готови да лапнат дулото на пистолета, но да не хапнат захар, нали? Че всъщност ако това нещо причинява жесток стрес в тяхното тяло... Не трябва да си причинявате стрес. Това също е измеримо с проблем, нали? Да. Така че това е и между другото и сламка за тези, които пък искат да кръшкат, нали, знаеш? Да. Добре, да влезнем в практиката. Това, което споделих с интермитент фастинга, опитам се да го правя оптимално, често, разбира се, тъй като спортувам почти всяка сутрин, ако спортът ми е изтощителен и имам нужда общо взето да зареда след това, много пъти го правя с смути, което гледам да е по-ниско калорично. Дори напротив... Може ли да дадеш една рецепта на твоето смути? Не да кажеш от какво е направено то. То е направено от биологични боровинки, расли в манастир. Разбира се, че не е така. Аз много се дразна, когато прочета някаква книга на американските автори, те са много готини, нали? Значи те като ги прочетеш и, знаеш, рецензирал съм такива някакви, ти трябва да имаш задължително една биоферма, така, зеленчуците отляво, плодовете отясно, кравите, които да пасат, кокошките и така нататък. Те да не са виждали никаква друга светлина, освен тази пряката, т.е. пречупена светлина не е. Така. Две-три прислужници, които да правят, да мелят смутитата, да бъде седи каква си сокоизтисквачка, нали, да не е с бърз оборот, защото ще стане тежко на стомаха и така. Тоест това нещо е толкова стерилно и няма изпълнение, много съм против и много се дразна, че на хората им се пълнат главите и те тръгват по този път и някъде на третата седмица вече нямат сили. Да. Защото това не е изпълнимо. Извинявай, обаче ние работиме по цял ден, с негативна енергия, някой друг с по-позитивна, надявам се, нали? И тези хора, като нас такива, нали, те имат нужда да правят нещо практично, нали? Затова отиват в някои от супермаркетите, влизат, виждат на щандовете някакви плодове, зеленчуци и си избират нещо, което става, нали така? Абсолютно. Да. В момента съм преоткрил замързените плодове, нали, които в този сезон, нали, са добър начин, нали. Не ги прекарвам през специална вода, защото те ще станат на нищо, ако ги прекарам в такава. Тоест, правя едно смути с... смутито с ядково мляко ли е? Да, това ми е определено ми е правило, т.е. аз не ползвам млечни почти на 90%. Редките случаи, когато се случва това е с някакъв пармезан или някакво козе сирене, козе мляко? Което... Не. Съжалявам, просто то е въпрос вече на навици, които си придобил. Ако ти всъщност си мислиш, че това козе мляко е биологично и както са ти го написали,
Да. Аз до сега не съм видял едно мляко, което... Помниш едно време как беше? Млякото го взимаш и то бомбира след 2 дена. След 2 дена, да. Съжалявам, купих си такова, да не казвам на коя фирма, нали, биологично мляко, нали, краве. Исках да го питам. И то можеше да изкара до старини, нали, и нямаше един бактерий да се развие вътре. Не мръдна. Не мръдна. Това са толкова мъртви бактерии и тук вече мога да си говорим и за микробиома. За микробиома. Но така, ще приключа с моята тема, нали, ако тя е интересна за някой друг. Да. Тоест гледам да направя някакво смути, което да го миксирам, гледам да има разнообразие, т.е. днеска, утре да е различно, нали? Да. В дните, в които мога да направя фастинга, защото не е фастинг с плодове, т.е. ти приключваш в момента, в който вкараш смутито. Приключваш така. Приключваш. В тези дни дори много често обичам ябълковия оцет, смисъл за мен това е изключителен хилър. Супер, а как го приемаш? В чай ли? С вода. Или с чайче? Окей, аз знам рецепта с чайче, е много приятно. Да, с джинджер, понякога с кайен пепър, нали, така че смисъл, то е уникално нещо, е толкова ефтино нещо, което може хората да го използват в бита им. Може да се запасите вместо с олио с ябълков оцет. Сигурно ще стане скъпо. Ние имаме ябълки, нали не ги взимаме от Украйна? Да, имаме си. Добре. Да. И така, и обяд, и вечеря, и така. И съм си нормален човек. Аз опитвам се да спазвам норми, опитвам се да не ям глутен, нали, но да кажа, че не ям никакъв глутен и как не съм пипал никаква захар, не е вярно. Не е коректно към месо, хората, колко често, защото това е много важно да попитам доктор Тошков, колко често ядеш през седмицата месо? И какво месо ядеш? Опитвам се да ям, определено това за мен е някакъв стимул. Искам да ям чисто месо. Какво значи чисто? Ако може да се вярва на фермите, от които си пазаруваме, те не са тайни. И нали, опитвам се да ям такъв тип месо. Според мен това е... Виж, няма някакво правило. Няма правило. Но общо взето гледам да пропускам. Не, съжалявам, по-често ям. По-често ям, сигурно 4 пъти, със сигурност ям месо седмично. А риба? Рибата сме табу малко. Точно имам такъв въпрос за тебе, тъй като когато ме лекуваше доктор Тошков, ми каза нещо много интересно, което аз го спазвам. Колко години минаха, откакто си излекувах акнето. Знаеш, и така ще прозвучи, че рибата провокира акне. Не. Ти ми каза друго нещо. Рибата не провокира акне. Сурова риба не. Аз ям. Ти ми каза никаква сурова риба. Защото има паразити. Така. Да, аз съм го запомнила и абсолютно ревностно го спазвам. Така че риба, не дайте да бъркате, нали рибата? За тези, които не са наясно, за съжаление рибата от една прекрасна храна направо, това беше храната, която можеше наистина да се използва за еталон. От здравословна храна с всички качества, в момента рибата е един от най-големите замърсители с тежки метали за тялото и вече второто е паразити. Ако е сурова, нали така? Ако е приготвена термично, също ли? Не. Абсолютно няма проблем, да. Всъщност, така казах твърдо не, но надявам се, нали, да не са толкова устойчиви някои паразити. Нали? И аз се надявам, защото аз си купувам риба от място, от което в Гърция човек, който подбира рибата от рибари, от Солун се купува и гледам да си купувам дива риба. Това как ти се вижда? Дивата риба плува в места, в които няма тежки метали. Дивата риба прекосява и влиза само в чистите води. Тук иронизирам. Да. Абсолютно иронизирам. Защото наистина Гърция до нас и много хора, които казват, аз ям само гръцка риба, на мен ми е ловът как си. Чудесно! Само, че за съжаление не е виновна рибата, нали. Значи като има дънна риба, особено тия, които са по-мазни или по-пасивни риби на дъното, нали, знаеш калкана каква хубава риба е, нали, но това е дънна риба. Тя слиза долу. Тежките метали падат долу. Тежките метали са в планктона,
рибите, които обичат такъв планктон да ядат, нали, за съжаление те се натравят и отделно ако рибата е с по-мазна структура, тя винаги задържа токсините в самите мазнини, съединителни тъкани на мазнините. И за съжаление това е проблем. Тоест, да, разбира се, много по-добре е да се яде дива риба, много по-добре е да се ядат малки риби, които са... на пирамидата са в... Именно, да. Точно така. Точно така. Тоест, те нямат дълъг живот, защото хищните риби, те са големи, мазни риби, нали? Те съответно изяждат малките и така. Имат по-дълъг живот. За сьомгата темата е много такава може да направим цяла тема за сьомгата. Да. За сьомгата интересно, защото тя се счита, че съдържа достатъчно много селен, който блокира живака. Така, проблема е, че сьомга дива до България не знам как ще стигне, нали? Да. Едва ли има. Да, едва ли. Аз лично не бих си купил от тук. И ти всъщност за това рядко ти се случва да се храниш с риба. Аз давам пример с един мой пациент, който така ме въведе в бизнеса с рибите и той така на преглед се случи. Ми разказваше за това как работи в норвежка ферма и така. И аз казвам, супер бе човек, ти ядеш риба от сутрин до вечер, нали? И той казва, няма и да я опитам даже. И аз бях такъв като тебе, нали, по същия начин, да реагирам, ма как така? И ми вика супер геномодифицирана. Тоест, значи, той ми обясняваше как фермите се пазят с някакви много такива security системи, да не, нали, аз казвам, какво ви притеснява, че някоя риба ще влезне вътре? Вика, проблем е да не излезне, нали? Защото там нататък сещи се какво става с ГМО-то. Да, така че, добре, да не влизаме в това. Хората така или иначе виждам, че задават въпроси, ние с тебе някой път ще направим и още един лайв за зададените въпроси. Много хора сега е на мода кетото. Моето лично мнение е, че то се изпълнява неправилно от неговите фенове, които дори веднъж честно ми казват, ти не яш мазни неща, яш си месо, ето това също е кето. Смятам, че освен ако кетото не е веган кето, за което аз съм много за, какво смяташ ти за тази мода кето? Дори има хора, инфлуенсъри, които това им е работата в Инстаграм, правят рецепти, стимулират хората да се хранят кето. Какво смяташ ти за така наложеното кето в България? Българското кето ли говорим или правилното кето? Честно казано, ти имаш ли наблюдение над хора, които спазват кето и правилно ли го спазват и какво е твоето отношение, нали, защото... Добре, изхождаме от факта, че тези хора, които правят кето, го правят за да отслабват, нали така? Най-често. Да, най-често. Някои лекуват инсулинова резистентност, преддиабетно състояние, нали? Така, принципно, ако няма подводни камъни в това тяло, нали, т.е. добре се метаболизират белтъчините, би трябвало да се отрази добре и ако е направено както трябва. То често, проблем е, че ако се прави, знаеш, ако се прави с колбаси, ако се прави с месо, което се купува от път и над път, токсичността се покачва значително. Аз съм го опитвал точно по такъв начин поради пътувания, които ми се бяха случили в този момент и се чувствах като пребито куче на 10-тия ден. Да. Тоест, и това е между другото честото усещане на повечето хора. Да, те отслабват, но всъщност енергията им отива на кино. Аз имам предвид, че те бъркат кетото, което е приемането на мазнини или мазно месо с приемането на просто на белтъчини, на много месо. Има разлика, защото знаете, че диетата на дюкан и диета богата на белтъчини може да навреди много сериозно на здравето, нали така? Изключително голям негатив може да има. В момента, в който месото не се обработи правилно в храносмилателния тракт, оттам нататък тръгва силен гнилостен процес. И това го виждаме като растеж на определени бактерии, които обичат такъв тип субпродукти, които не са разградени от стомаха. И колостридията се покачва, и дисбиотичните ешерихи се покачват.
И това води до много голяма токсичност, която се прехвърля върху черния дроб и бъбреците. И не случайно повечето пациенти, които не го правят правилно, те в някакъв момент закъсват именно с бъбречен проблем. Затова правилен мониторинг, добро четене и подреждане преди това на храната, с която човек на която може да разчита. Има в момента доста такива добри решения, такива вегетариански решения, които също да бъдат в кето режим. Веган кето е нещо, вегетарианско кето, което е правилно. Но трябва да се работи за микробиома. Микробиома е много важно нещо. Ти знаеш, че имаме тук сериозна практика с оценка на микробиома. Това е нещо, на което стъпваме буквално при почти всеки един пациент и включително за темата за детокс. Ако микробиома не е подреден правилно и се опитваме да правим детокс, тук може да има провал. Не случайно в практиката ни анализа може да бъде и допълнен с такъв тип, ще го кажа като аромаграма, както и за гъбички, така и за бактерии, защото това е добър начин да се отрегулира баланса. Не казвам антибиограм, защото в практиката ми тук в детокс много рядко мога да изпиша на някой антибиотик. Антибиотици, да. Вие знаете, че аз като ароматерапевт много пъти съм ви казвала, че етеричните масла, ако трябва една дума да употребя за тях, това са природни антибиотици. Така че те са много полезни в унищожаването на всякакъв вид гъбички, всякакъв вид патогени, дори има рецепта и за паразити. Точно в това се стои тънкостта, че когато се направи аромаграмата, на прост език казано, това е оценка на това съответно установеният бактерия или гъбичка, как е и доколко е устойчив на съответните етерични масла. Тоест тук вече пациента може да направи избора си. Дали да бъде орегано, дали да бъде чесън, канела или там каквото. Или чайно дърво, което е много активно срещу гъбичките. Примерно ако има вътрешни гъбички на... И знаеш ли, аз просто не съм подготвен в момента да го демонстрирам, но аз съм сравнявал включително резултати от антимикотични, синтетични, включително и антибиотици. Нали, т.е. когато пациентите си поръчват, те понякога си поръчват без да знаят какво ще получат. Казват ми, добре, искам и антибиограма, искам и аромаграма. И тогава се вижда, че дори някои етерични масла са много по-силни като действие върху съответният микроорганизъм. Перфектно. Аз имам много проучвания такива. Аз имам проучвания, които показват, че, например, ригана е един от най-мощните антибиотици. Ти знаеш. Също така канелата, чайното дърво е към 30 бактериални щама. И т.е. най-добре е да се използва коктейл от етерични масла, т.е. да се използва едновременно, за да може да се обхванат повече щамове. Това е на първо място е безвредно, супер ефикасно и... Още нещо, което смятам, че е полезно на хората, които ни гледат и са се сблъсквали с това. Много се злоупотребява с думата пробиотици, Това е много интересна тема. Приема на пробиотици. Как трябва да се приема според тебе един пробиотик? Според нуждите. Защото фирмите казват, вие ядете всеки ден кисело мляко, можете да пиете всеки ден пробиотици. Какво е твоето отношение към това? Аз мятам, че за млякото темата вече я затворихме. Тя е много важна и можем някой път да изкоментираме конкретно. Нали. Но нали, за тези, които са изключили млечните, нали, знаем, че има много ферментирали зеленчуци, които могат да се ползват, нали, в това. Киселото зелени е част от бита и комбучата е добър вариант, нали, общо взето за подхранване на физиологичната среда. Но това, което трябва да стане ясно е, че червата ни са жива система, жива екосистема. Тази жива екосистема, тя има собствени правила, които ние понякога с нашите с комерциалното ни мислене или това да се презапасяваш, много пъти правиш грешки. И има пациенти, които се влошават от това, че пият прекомерно много пробиотици. Защото ако процесът е изтеглен в тънкото черво, той е популярен като СИБО, свръхрастеж на бактерии в тънкото черво,
Или пък сифо, който е вече гъбичен свръхрастеж в тънкото черво, където няма място на тия микроорганизми там, тогава се получава много голям проблем, нали? Защото ти всъщност подхранваш веднага среда, която стои и чака гладна в тънкото черво. Мястото им е надолу. Всеки организъм има и гъбички, и бактерии, и различни видове, но те трябва да са си на място и трябва да са балансирани с другите. Да се знае кои щамове са, какво да подхраниш, какво да изтеглиш, нали, кога и как, нали. Тестовете за стибо и за сифо, ние ги правиме тук при нас, нали, те са дихателни тестове, не са инвазивни. Нали. Супер. Микробиома, който обследваме и тогава знаем какво да направим, дали всъщност да започнеш първо с саниране, т.е. да направиш един микс, хубав микс с етерични масла, които да ти направят едно саниране на червата и след време да се включиш с подпомагане вече, да сееме новите микроорганизми. Да се сеят новите микроорганизми. И то кои? Нали? Защото ако микробиома е достатъчно пълен с лактобацили, бифидобактерии, за какво да ги слагаш, може да е паднал физиологичен щам на иколи или на ентерококи, които някакси хората се стряскат, като чуят за тях, но те са физиологична среда. И коли са 7 различни видове и де-факто физиологичната може да се е смъкнала, да се е покачила дисбиотичната група. Тогава всъщност ти с такъв биологичен процес, нали, връщаш баланса и нещата стават много различни и много по-пълноценни. Има пробиотици, които са направени с физиологични и коли. Те не могат да се купат така във всяка една аптека, защото просто хората няма да знаят как да ги използват и могат да направят грешки. Нали? Но казвам, че правилният подход за червата е много важен. Плюс това пробиотика много е голям бизнес тук. Само, че ти знаеш ли, когато си го купуваш този пробиотик, кога е произведен? Той може да е произведен преди една година. Нали? Това число, което четем на кутията, е числото в лабораторията, в дъна на производството. Нали? Оттам нататък, със всеки ден, започва километража да намалява. Така, какво имаме още? Имаме съхранение на пробиотика. Къде се съхранява? Да. Един телефон да поставиш до пробиотика и можеш да измерваш труповете след това. Нали? Мисля, той е изключително са неустойчиви микроорганизмите на електромагнитни провокатори. А хората къде си носиме телефончето? Тук на чантичка или долу до най-съкровенното място. Нали? Да. В крайна сметка имаме много щети на тялото си само от елементарен телефон, да не говорим, ето тук сме, тук с колко източници Тоест, нашият микробиом започва да страда. Антибиотиците убиват нашата флора. Не ми казвай, че не пиеш антибиотици. Пиеш. Когато се налага, но много рядко. Не когато се налага, с храната ти. Ти да. в храната имаш пасивни антибиотици. Никой не те пита дали искаш или не искаш. Така, да. Така. И това всичкото прави микробиома изключително съсипан. Аз отворих преди повече от година темата за споровите бактерии. Нали, това е нещо, което е супер ценно. Нали. Това са микроорганизмите, които на времето, като си вземеш ябълката от двора, паднала, изтъркваше и ядеш. Нали. Да. Тоест, яденето на биологично мръсна храна обаче, нали, не говорим за такава, която е някъде по щандовете, нали, е с различен ресурс върху тялото им. Тоест, тя ни помага именно с това, че тя е била в досек с почвата, нали? С досек с истинското, което оцелява. Споровите бактерии, вариш ги, печеш ги, микровълнова печка да ги пуснеш, оцеляват. Нямат никакъв проблем. Тоест, те могат да минат през целия пасаж, като с асансьор надолу. Да. Слизайки долу, започват веднага да се активират и те са диригенти. Бацилус бактериите са уникални. Те произвеждат антибиотични струги. Те са като ръководител долу. Ти толкова ще работиш. Много е готино това. Това е някакъв свят, който ние малко познаваме и е уникален. Това може да направим дори отделна тема, защото аз имам голям интерес към това нещо. Те влияят и върху емоциите ни. Много често депресията се свързва, и не само депресията, тревожността се свързва с микробиома. Да. Добре е да те попитам, какви пробиотични храни през деня е добре да използваме? Казахме камбуча,
казахме кисело зеле, примерно има и не китайската, а корейската салата кимчи, ако някой иска да си я произведе. Нато. Тиква също, нали така? Какво друго ще препоръчаш, като все пак да подпомогнем естествения ни микробиом? На естествения ни микробиом му трябват задължително пребиотици. Тоест ние нямаме нужда непрекъснато да изсипваме в тялото си с кофи пробиотични култури. Ако ние добре се грижиме за този микробиом с пребиотици, т.е. с хранителни вещества, а това ще дойде от салати, зеленчуци, качествени плодове. Нали? Тоест това е среда, която... Семейство зелеви, броколи, брюкселско зеле, карфиол. Така че реално ние трябва да мислим за това с какъв ресурс ще си храниме наличната флора, а не само да вкарваме стрес в тялото си. Виж, не ме разбери погрешно, аз не съм против пробиотиците, но те са супер преекспонирани. Нали. Трябва да се взимат наистина с доказани източници, достатъчно разнообразие, достатъчно голямо количество, така че ако да речеме това, което пише на етикета 50 милиарда или 100 милиарда, нали, поне да имаш достатъчно да си подсигуря едно 5 милиарда да има е достатъчно да влезнат. Нали. Но тук ние сме като малкото с прането, колкото по-бяло, толкова по... Нали. Всякакви, ти виждаш нали, рекламите с 50 хиляди, 100 хиляди, 200 хиляди, аз не знам докъде ще стигнем, нали. Да си живеем в лабораториите, нали. Примерно. Аз мисля, че нашия лайф беше много интересен и съм сигурна много хора ме помолиха да го запазят, тези, които разбира се още са на работа или не са стигнали до вкъщи, но ще могат да го гледат. Който иска може да ми пише относно, виждам, че ни гледа Фармапедия, това е моя колежка, която също работи в областта на здравето, в областта как безвредно да се лекуваме и изобщо смятам, че нашия лайф е бил много, много ценен и аз много благодаря за тези уникално ценни съвети, които ти даде на хората, които ще се запазят и ще останат и се надявам наистина нещо да сме променили и в вашия живот и ви казвам до нови срещи. До нови срещи!